Здравейте, приятели! Добре дошли в читалище Свети и Свети Кирил и Методий град Раковски. Много ми е драго и вълнуващо и емоционално да ви срещна тук, точно в тази свещена зала. Тази вечер е много специална. Ще чуем нашите и ваши деца какво са научили през последната една, две и три години в Кампа Рекърдс, детската школа за таланти. Аплодисменти! От Майкъл Джексън до Шушана. Не се притеснявайте. Най-вече отзад сцената имаме едни зверчета, които вече нямат търпение да излязат на сцената и да ви покажат колко са задобрени, колко много са натрупали и с колко много любов техните преподаватели са закърмили и развили малките зранца, с които вие сте ги изпратили в Кампа Рекърдс. Сега ще ги видите. Но нещо много важно за малкия, големия или най-големия изпълнител е важно кое – аплодисментите на публиката. Ще ми се, лекък си мислище да сте малко още по-много шумни, енергични. Ей, страхотни сте! Ето тази публика заслужава тези артисти и обратното, разбира се, тези артисти заслужават вас и вашите шумни аплодисменти. Да не губим време! Така, стигнато! Стигнато! Това много много браво, браво! Пазете си стигните, все пак не знам кой вечер е, кой как е дошъл, нали? Да имам ви енергия, тази вечер ще имаме 17 участника, това е само по списък. А извън списък какво ще стане, въобще никой не знае. И затова няма да губим време, искам да ви представя школата по пиано. Отварям си тефтера съзнания. Школата по пиано, която се води от учителя Драгомир Варимезов. Един заслужил преподавател, който тази вечер ще покаже своите възпитаници от най-малките до по-големите какво са научили. И нека да посрещнем с бурния аплодисменти и много шум Кристина Лесова от първи клас! Заповядай, Кристина! А сега, скъпи приятели, време да скочим от първи, чак в трето отделение, в трети клас. Любомира Пеева ще изпълни чевичка. И чук-чук пръстите. Аплодисменти за Любомира! Thank you.
Франки! Радио! Кажи, притесняваш ли се, за да изпълняваш това твое произведение, т.е. двете неща, които си научи? Не. Така и изглеждаш. Още виждаш, а произведи се да мобира. Европа си. Днес ще видим малко по-късно на сцената. А сега искам да ви представя една много специална госпожица. Габриела Бъмбина, 6-ти клас. Габриела ще изпълни Снежинки и Чудната звезда. Драгомир Варимайзов ни представя своя последен участник тази вечер, Алекс Романов, на цели 6 години. Да го познаеш на сцената! Алекс ще изпълни марш на чучетата. Това са Александър, Мария и Ели. Те ще ви изпеят Искам мила мало нещо. Първия Борисовки за Александър, Мария и Ели! Разбира се, това, което излизат на сцената преди децата, са Капа Рекърдс Бенд. Те са малко порастали деца от Борисовки. И те ще се погрижат за музикалния фон тази вечер, за да ви бъде малко по-истинско и не мъжица.
сте. Поклон. И заслужени аплодисменти. Благодаря ви. Ени, Алекс и Мария. Разкошно. След тяхното изпълнение едва ни е нужно да казвам каквото и да било повече. А сега е време да представя на сцената... Ей! Време е да представя на сцената един бомбон. Тя се казва Стела! Стела само на 5 години, най-малки участник, лъчезарна, усмихната, обича да пее и да танцува. Уау! И тя ще ви изпълни песента за усмивката.
Големият Алекс! Разкошно изпълнение! Също така съм впечатлен от оркестър, чето не знаех, че могат да изкарат тази песен до края. Страхотни! Аплодисменти, аплодисменти за Карл Панайкър с Брас Бънд! За ръководител Павел Дилерски! Основателя и главният виновник за съществуването на музикална школа Campo Records и за това да сме тук тази вечер. Благодарим ти, Павка. Така, следващата дама, която ще излезе на сцената, е затрупана с огромна биография. Мисля, че ще ни отнеме около 45 минути да ви запознаем с нея. Така, тя посещава музикална школа от година и половина, а от 3 месеца взема уроци и по пиано. Видяхме вече на сцената, участва в два концерта. За нея музиката е начин да изрази себе си и емоциите си и да каже точно какво иска да направи след малко на сцената. Обича да слуша и да пее, слушайте сега, поп, рок, джаз, майка си, баща си. Любимите им песни са, това на някакъв чуш език е написано, да мога да се справя. I can't stop the feeling на Justin Timberlake и и I See Fire на Ed Sheeran, големия рижав човек. Освен музиката обича книгите, обожава фотографията, най-много обожава кучетата и разбира се срещи с нейните приятели. Вашите полисменти са Габриела Турбина!
божествена! Божествена! Едното си получаваш заслужено букет изкуствени цветя и бани изкуствени поводни системи. Габи ми сподели също така, че обича точните науки, езиците, аз ти пожелавам много успехи. С каквото и да се захванеш, ще ти доставя удоволствие да си наистина много добра. Внимавай, че ти е балон, но има няколко деца, висят на тавана. Се дигна, защото Хели е много силен. Така, това на Франковски го произвежда там в помишлянки. Тай... Искам да ви представя баба ми! Владко се радва, защото мисли, че е запазена. Няма ли? Баба си е баба, но една певица с много любов към пеенето, към пеенето в банята, извън банята, задния двор, нали, където няма никой, където не пречи, много обича да си пее вкъщи. Но тя е вече доста време в Кампа Рекърдс и сега ще изпея много, много сериозна песен за баба ми. Да посрещнем на сцената Виктория Георгиева с баба ми е фаталната жена! Даже и малко по-възрастна от нея. Тя е елегантна, обича музиката, обича да пее, прави го от малка и го прави наистина добре. Нека посрещнем на сцената звездата Елис Ромчева!
и си спяхте се там по-добро на визитите, така че бурни аплодисменти за Елис! Тази песен е за всички хора, които искат да бъдат такива, които са. Благодаря, Елис. Страхотно се справи, прибори се с тази задача. Надявам се, че се чувстваш добра на сцената. Заповядай там отзад, чакайте горещ чай с сълзи от мандрагора. Обаче, не знам дали гледате отзад, има видео, върви. Те са това толкова добре звучи бенда, защото това е записа от видеото отзад, което има плейбек. И те просто, да, просто Владко ги води. Един вид. Така. Аплодисменти за Капа Рекърдс бенд! С ръководител на оркестъра Павел Бугърски. А сега време ни представя едно изключително жизнерадостно, талантливо и пеещо малко дете. Това е Александра, която е само на 8 години и са ми дали вече 4 страници текст за нея да изчета. Обича да пее, когато яде, когато спи, когато готви, когато сменя маслото на трактора на дядо си. Музиката за нея е целият и 8 годишния живот. Трета година взема уроци по пеене в музикалната школа към студиото за пеене Капа Рекърдс. Печелила е конкурси, като най-голямата и специалната награда, която е спечелила през 2016-та е в конкурса с песен да възобновим доброто, а през 2017-та печели втора награда в раздел Забавна музика, категория ансамбло, вокално изпълнение. Въобще не знам какво прочетах, но ви да сте разбрали. Но по-важното е кой ще бъде тук на сцената. Тя е ослепителна, а аплодисменти за Александра! Създавай музика. Благодаря ти много. Можеш да се отдекнеш, така, ето, послужени сега.
Нямаше ли балончи, куче ли цвете? Може и цвете. Така. Още ли има? Благодаря ви. Благодаря ви. Ето аз ще ги дам. Ако не ги дам повече, няма да ми давате нищо. Мерси. Предизвих се. Време за една много популярна, много знакова и емблематична песен. Просто ще кажа да бъде детска планета. Ето там, късаш бъде за теб и добра.
Страхотно изпълнение, тя се притесняваше, че тук ако бил момчето да я гледа какво ще дяло да прави, аз си казах, ето видяли, няма нищо страшно. Това е шега за предводителите, тя няма гаче, спокойно. Така. За следващата песен се превеждам във форма. Ще покарам на сцената една госпожица също на 9 години, която се занимава вече от цели 4 месеца с пеене в Капа Рекърдс, обаче печели конкурси в град Несебър и още където отиде всичко печели като такова. Даже може от лотария да спечели от лотария билет. Днес е момента. Аз съм с тази каска, защото тя ще изпълни нещо много кръвотечно и много здраво. Това е What About Us на Майкъл Джаксън. Посрещнете Габи Генчева! Sounds like we're in the dark. We are high.
момчетата от екипа, просто професионалисти. Аплодисменти за звука тая вечер и за светлините. Благодаря ви много. Благодаря на бенда за това, че карат изпълнителите на сцената да се чувстват на сцена. Да се чувстват на живо и със страхотни. Благодаря ви за тази роза и стиска пахнет и боцка. Да ни говорим глупости, да продължим нататък. Искам да ви представя едно момиче, което се е заело с една много любима, поне моя песен от близкото рок минало. One of Us на Джоан Осбърн. Вашите аплодисменти за Ивайла Патазова.
Такива. Много. Само да кажа, че барбаниста малко да дърпа назад. Това е просто според мен. Между другото, на видеото изглеждате по-млади. Не знам, що ме така. Скъпи приятели, време е на сцената да покарим едно момиче с огнена, червена рокля и същия характер. Тя е Мариана Жекова на 12 години. И сцената е за Мариана. Мистер Костюм на един конкурс през 2017-та.
организиран от фондация Евтерпани, международен конкурс за час и поп-пеене, където освен това е спечелил и златен медал в категорията поп-пеене. Значи, до тук е изпива мисъл, че той е обоводняло, защото да стоят добре костюмите и също така попява след като печели някакви златни медали. А, разбира се. Той е Любчо! Аплодисменти! Али, Лоси, разби и ти си! Добър вечер на всички! За мен е чест да изпълня тази песен и да посъставам на всички мои роднини и родители, баба, дядо, госпожи. И казвам, всеки път използвате тези вестиви думи, защото те са най-важни нещо. Печелила конкурси и за соло изпълнение, и за дуетно изпълнение.
Какво предстои от тази датъка, не знам. Хорове, ансамбли, без значение. Тя е... Редента.
Ама и след ми се любовина! И капората с фърбен! И нали чухте баската на депо прави, а? Рано! Висток! Благодаря! Възкашно изпълнение! Не знам защо не се радят да танцуват тия хора, сигурно са по-възпитани малко и не са свикнали, обаче ти беше много зареждаща. Благодаря ти! Тя е много зареждаща. Сега ще покажа две дами, които са печелили няколко международни конкурса с следващата си песен. Дует. Не триет. Нали? Дует. Мариана и Рени на сцената. Wow!
Вие дует, вижте колко аплодисменти са били, ако бяхте квартет, не знам какво ще ви представя. Мисъл, пак бъде, но така, заповядайте, кой ще остане от вас двете на сцената за следващата песен? И двете останете. И двете ли ще останете? А да покажем ли още хора с вас на сцената? Я да видим кой ще излезе. Я да видим сега какво ще ставаме. Е започнал да прави, то вече е една кауза, която има сърцевина, има живот, има смисъл. Вие го видяхте на цялата тази вечер. Това са вашите деца и те ще продължават да дават смисъл на
това, което Павел прави с неговите приятели и с неговите колеги. Така че продължаваме напред. А сега време да поканим целия екип, всички деца, които правят. Поканаме педагог Адриана Георгиева. За едно общо изпълнение, в което съм сигурен, че ще пеем и ще пеете заедно с децата. Thank you.
изпълнителите от приятели, близки, родини, приятелки, гаджета и други познати и непознати. Страхотни сте, вие си ги заслужихте тези цветя, те са за вас. Интелигентни, упорити, така че желая ви успех, много ви обичам. Аплодисменти!